Докъде бяхме? Здравейте хора, аз съм Ру, вие сте с моя канал Welcome to my mind и аз се чувствам страшно изморена. Днес уж беше супер еляшки ден, в който ходих на замък, трябваше да поснимам някои неща за другия ми канал. Да, аз имам още един канал, започнал съвсем наскоро, ако не сте разбрали, казва се The Slow Moments. За ваше съжаление, другият канал е изцяло на английски, защо? Защото искам да е успешен и е фокусиран върху по-скоро начина на живот, по-бавеното преминаване през живота, спокойствието, природата и айляка. Общо заето да, посветих цял канал на айляка. Ако ви е интересно, ще се радвам да ви видя и там. Не се притеснявайте, айляк уикендите си ще остават специално за този канал. И слушам голяма част от аудиокнигата, която слушам в момента и съм супер доволна. Обаче някак си се чувствам вече накрая. Напазарих, преподредих хладилника и се чувствам супер изморена. Аз като казвам напазарих, имам предвид, ходих на 4-5 супермаркета, така че си беше голямо пазаруване, но вас това, надали, въобще ви интересува? Какво ви интересува? Оп! On Stranger Tides, Team Powers. Приключих я. Бях и започнала през миналият влог, пиратско фентази. Не знам защо хората толкова много го хвалят. Аз, честно казвам, на моменти бях супер погносена от книгата. Имаше два персонажа, които така имаха за цел да ни разкажат или да ни представят, или чрез тях да ни бъдат представени отвратителни неща, от които аз така се погносих, че бях една толкова да зарежа книгата и честно да си призная, малко се поназорих да я приключа и единственото, което помогна, беше, че го имаше аудио варианта и така, малко повече послушах, когато върших някакви неща, не толкова до там важни. On Stranger Tides започна много обещаващо. Хареса ми стилът на автора. Не ми харесаха нито един от персонажите. Не разбрах точно защо трябваше да ни интересува какво се случва с много от тях. Случва се нещо грандиозно, нали? Нещо важно, нещо, което ти казва, окей, имаш толкова малко време да спасиш някой, да вземеш някакво действие. И те прекарват междувременно седмици наред на плажа, пияни. Има толкова много заобикалки. Заобикалки си викаш, а ти пред ли си? Нещо аз не можа да влезна във филма на тази книга. Хареса ми стилът на автора до толкова, че на мен ми хареса обстановката, в която се намирахме. Хареса ми, че бяхме изцяло с пирати. Хареса ми, че имаше вуду, час, магия. Това беше интересно на мен. Вуду, магията ми е интересна във фентазито. Обаче нищо друго не ме залови. Героите бяха нещата, които се случваха, сюжета. В моменти следим персонажи, които аз до този ден, ама наистина не знам защо следяхме този бонет. И бяхме в неговата глава. Мама не ме го побира. А пък Friend. Да, така. Малко назор, но я приключих тази книга. Бирам малко с пиратските фентазита. Не за друго, просто не искам да прекаля до толкова, че направо, нали, бърнаут да получа от пиратски фентазито, което книжният бърнаут, книжният махмурлук е нещо реално, сериозно и искам да избегна. Да, затова реших да си дам малко почивка от пиратското фентази. За съжаление няма да започна веднага това, което си купих, Grimdark фентази, за което се говоря, че съм в настроение, но мисля малко така да забавя с пиратското фентази и да направя лека пауза, да прочета нещо друго и може би тогава ще се върна към пиратстването. За мое огромно щастие, докато четях какви ли не други книги, лека по лека си правих аз прогрес с Заклеващият на Брандън Сандерсън, книга трета от Летописите на светлината на бурята. И в момента се намирам на половината на книгата. Горе-долу. Всъщност аз днес слушах доста голяма част от аудиокнигата, ама като казвам доста, имам предвид наистина доста, слушах около 3 часа и половина. Понеже по задача, какво да правиш, слушаш, нали? Брандън Сандерсън. Някога ще намеря къде се намирам, но съм малко след половината на книгата и бих казала, че наистина вече почна да ми става интересно. Мисля, че сме в част трета, ако не се лъжа. И най-следно имаме глави от Каладин и от Шалан, което може би обяснява защо историята почва да ме заинтригува малко повече, малко почивка от Даланар. Най-следно. Макар, че трябва да призная, че главите, в които Даланар се връща назад, ретроспективните, са най-интересните му глави в целия му литературен живот до този етап. Малкият Идален. Голям си потяга. След това точно прочетах, имаше една сцена с лифт. Смях се, искала един със смях, което е странно понякога, тъй като Кала и не от най-забавните персонажи, но при него се получава от тук-таме някакъв комедиен ефект, когато е с Шалан.
И мисля да фокусирам вниманието си от тук насетне върху тази книга. Искам да знам какво се случва. Разгадах някои неща, много, много прости, така че ми се захваща интерес. Всъщност едното не е разгадаване, а просто съвсем случайно слушах Сандърсън да говори за летописна след на бурята и спомена, че той е базирал The Leti, е базирана на хуните, което аз не знаех, обаче сега някак си по-смислени ми се струват всичките неща, които те правят като племе, историята, която имат, славата, която им се носи. Разбираме, особено когато сега в тази книга се връщаме много назад и ни се дава, така да се каже, контраста между Далинар и неговата съпруга, за която научаваме малко повече в тази книга, и тъй като тя е от друга нация, тези контрасти ми стават все по-ясни. По-ясни те са колко алещите са по-сурови, по-диви, по... не жестоки, но... да, алещите, интересно, базирани на хуните, воинствено племе, което е имало за цел само да завладява, и в един момент те се достигат, нали, както хуните са достигнали Китай, така и алещите достигат другите кралства, и в един момент трябва да спрат да завладяват, трябва да почнат да управляват, и те тогава вече се намират супер извън техните си води. Интересно. Другото нещо, което аз разгадах, което сигурно е много късно го разгадах чак на третата книга, е, че всъщност всяка книга е фокусирана върху един персонаж. Има всичките гледни точки, но първата книга е фокусирана върху Каладин и ни се дава неговата история, защото се връщаме назад в неговото минало и научаваме откъде идва. Втората книга е за Шалан, третата книга е за Даланар. И така всяка следваща книга явно ще има по един от по-важните герои, чието минало ние ще научаваме. Прави да кажа, че точно четах главата с Уит и Шалан и беше супер, супер забавно, супер забавно. Харесва ми героя. Какво да направя? Та така, продължаваме си от тук насетне с Брандън Сандърсън. В настроение съм. Даже и Магорода ми се четеше. Аз в момента се чета втората ера. И трябва да започна да чета третата книга. Но, лека по лека ще я караме. Първо с тази. Духличка. Лека. Забравих да спомена и още една книга, която започнах през изминалите няколко дена, но понеже не е художествена литература, а на мен не е художествената литература ми върви много бавно, може би сте усетили, ако гледате въобще предишните влогове, че започнах една друга книга и леко зарязах, понеже интересът ми спада. В момента интересът ми е към бавния начин на живота и затова реших да започна In Praise of Slow, How a Worldwide Movement is Challenging the Cult of Speed на Карл Хоноре. Доколкото мога да разбера в началото на книгата, британски журналист, който решава да изследва феномена, наречен бавния начин на живот, който се превръща в цяла култура. Тази книга не е хич нова. Всъщност е издадена през 2004 година, а в момента 2023 мисля, че... или поне на мен така ми се струва, но може би това е просто защото такива теми вълнуват мен в момента, че да... движението в бавния начин на живот набира се по-голяма и по-голяма сила. Много хора започват да споделят собствения си опит с този начин на живот. Много хора зарязват градовете и се месят да живеят на по-спокойни, по-далечени места, опитват се да бъдат по-близо до природата. Всичко това до някъде е свързано с бавния начин на живот. Много хора го правят просто за да се почувстват по-добре, не защото реално знаят за този вид движение, така да се нарече. Аз също започнах да усещам, че през последните 2-3 години се стремя към по-бавно случващите си неща и оценявам момента като по-специален и по-важен, когато, нали, си дадеш времето наистина да осъзнаеш какъв момент се намираш. Било то когато се храниш, било то когато си с близки, било то когато си някъде на разходка сред природата. Когато забавиш малко и просто поседиш реално в момента, в който се намираш, не знам, според мен се чувства човек по-добре и може да извлече повече от живота. Аз със сигурност имам много голям проблем с това, че моят ум е или 2-3 дена назад и аз премислям нещо, което се е случило и някакъв разговор или някакво минало събитие, или в останалия процент от времето е напред.
в живота, който си мисля, че искам да имам, в плановете, във всичките неща, които са за в бъдещето, и много често страдам от факта, че не мога да съм в настоящето. Та такива неща ме вълнуват и затова започнах с тази книга и в момента съм на страница 38, като както може да си представите, четенето и върви доста бавно. На този етап е чисто информативно. Нещата, които научаваме, са просто за различните клубове и различните организации, които се сформират в световен мащаб, посветени на това да забавят леко така забързания в момента модерен начин на живот. И също така да се връщаме малко назад в хронологията и виждаме къде са започнали тези промени. Става въпрос за точно индустриалната епоха, в която са застроявали фабриките, как са изобретени първите часовници и така нататък. Интересно е. Аз бавно и славно ще си преминавам към него. Нещо, което чета сутрин с кафето. На мен така ми върви не художествената литература, на мен ми върви сутрин. Вечер не мога да чета такова нещо, мозък ми вече изключва. И тогава съм готова да ми обясняват за прен, мрен и така нататък. Това е. Март. Отварям очи на всякото бяло. За да са ясни нещата, ще кажа, че този влог се снима в период около 2 седмици. За да знаете, че толкова с прогрес не се прави е така просто. Продължавам с Embrace of Slow. В момента съм 82 страница, много бавно върви. Защото вниманието през тези 2 седмици беше главно фокусирано върху Oathbringer. За гледащия. Приключиха. Абе, с втората половина на книгата си беше доста по-концентрирано вниманието ми и доста голямо четене. Имаше четене, слушане и двете ги правих. Като няма да лъжа, че със сигурност с тези книги е хубаво човек да има аудио вариант, защото иначе просто това не е мислимо. Но наистина във втората половина на книгата наблягах и на четенето. Това всичкото са цитатчета. Главно смешни и забавни, в които по някакъв начин лифт участва. Лифт е най-хубавото нещо на тази цялата поредица за мен. Въпреки, че тя не е чак толкова много в тази книга, пак трябва да сме благодарни на това, което има. Разговорите, в повечето случаи ние нямаме нейната гледна точка, но тя участва в разговори с други от героите и просто е... Тя нарича Далина Ардиатка. За пореден път аз осъзнавам, че светът на следописите не е от любимите ми. Магичната система, макар че на моменти е супер интересна и яка, малко ме губи, не знам защо. Не се привързвам толкова към тази история, не се привързвам към някой от героите, кой знае колко много, освен, нали, лифт е номер едно. Имах доста въпросителни, обаче понеже аз много така отгоре понякога слушам историята, особено в първата тенденция, в първата половина на всичките книги, някакси на мен ми е супер скучно. И някои от фактите за света, за начинът, по който работи магичната система и религиозната
час там с боговете. Понякога направо ми над през едното ухо и излезе от другото. Затова, когато започнам да имам някои въпроси и си казвам, да, добре, да чакай се това, как стана възможно, не мога да кажа, че това е дупка в историята, защото не знам дали е. Аз може би просто не съм сванала тази магична част. А и защото Сандърсън до сега показва голямо внимание към детайлите, така че нищо не е случайно, но накрая на тази книга има едно събитие доста голямо, което аз не разбрах как точно от магична гледна точка беше възможно. И също не разбрах защо някакси се стори доста удобно, за да се случат едни неща и после като вече не беше удобно, свърши си работата и край. Общо взето, взето общо. Доволна съм, че прочетах книгата. Имаше добри моменти. Любовните триъгълници не са му сила на този човек. При него се ми изглежда, че намесата на някакви романтични отношения между повече от двама човека е просто излишно нещо. Просто нещо, което да ни занимава за секунда, но де-факто никой не се усеща като в любовен триъгълник. Малко е... Да, така. Прочетахме тази книжка. В момента съм на прочит. Показвам тази, но не чета цялата книга, а това е сборник с разкази от света на Козмира, като тук имаме доста от нещата. Душата на императора, 11-тия метал, тайната история, въпреки че аз отделно имам тайната история, защото не знаеш, че я има тук. И най-важното Edge Dancer, което е нещо, което препрочитам и по-скоро слушам отново, защото състояние съм за лифт, тъй като приключих тази книга вчера сутринта до днес. Някак си не можах да захвана някоя нова книга за четене, но ми се искаше нещо да слушам, чуех се какво да е и викам, я чакай пак да се върнем на Edge Dancer, защото аз много харесах Edge Dancer. Кратка история от светът на летописите на светлината на бурята, която се фокусира върху лифт, върху крадла като герой и се позиционира между втората и третата книга от летописите. Аз много я харесах през миналата година. И понеже ми беше супер интересна, аз се погълнах за много бързо време и сега 2-3 месеца по-късно много неща съм забравила и реших, че е хубаво да си ги опресна. След това е кратък разказ, нещо, което ще преминем бързо. Но сега съм на точно един препрочит и улавям неща, които не улових на първия път. Нещо, което малко ще загадна е... Всичко е свързано, обещавам. Дайте ми шанс. Нещо, което аз не харесвам в летописите на Светлината на бурята е колко извънземна е обстановката. Буквално аз им чувствам, че сме на друга планета. Атмосферата, климата, екосистемите на Рошар са много-много различни от това, което аз съм свикнала да наблюдавам в моя реален живот и в книгите си. Не мога да се свържа с здравите условия, които той предлага чрез екосистемите си. И това е една от причините да не се чувствам кой знае по-колко заинтригувана в този свят. Аз обичам горската атмосфера, обичам когато природата има голяма роля, обичам когато имаме някакво въплъщение на природните сили, което да, имаме с някои от спреновете, но аз по-скоро имам предвид да имаме въплъщение на майката природа, нещо, което да се случва от земята, дървета, растения, нали, това нещо да бъде управлявано. И бях много изненадана, че в тази книга има една глава, която създаде точно това усещане. Аз не го очаквах на планета като Рошар да има такова място и да има такива елементи от митологията. И много харесах тази глава. Връщайки се на Edge Dancer, се оказа, че на нас ни е давана информация за това нещо предварително, обаче ти като не знаеш, не можеш да разбереш цялата тази концепция, сега разбира много повече неща, които обяснява до голяма част героя на лифт. И се чувствам много добре. И на това дередже сме... На това книжно държе сме в момента хубаво, че са такива по-ефтините книги. Не ме боли сърцето като паднат. И ще се радвам да споделите отдолу в коментарите дали това видео ви било интересно, какво щете вие в момента, имате ли мнение по отношение на летописите на Светлината на бурята. И обещавам, че ще спра с Брандън Сандърсън влоговете. Искам да си дам малка... След Edge Dancer ще си дам малка почивка от него, защото просто много напоследък го чета, време е да дам шанси на други автори. И ще се видим отново следващият път.